Вчера много хора починаха, но ти си жив и добре. Това е Божията благодат. Ако Бог те е закрилял, отдели 3 секунди и напиши: благодаря ти, Господи. 1000 души ще падат от страната ти и 10 000 от десницата ти, но до тебе няма да се приближи. Бог казва: през продължителния си живот почти всеки човек се е сблъсквал с множество опасности и е бил изложен на множество изкушения. Това се дължи на факта, че Сатана стои до теб и очите му са постоянно втренчени в теб. Когато те стигне нещастие, Сатана ликува. Когато те сполетят бедствия, когато целият ти живот се обърка, когато се оплетеш в мрежите му, той изпитва несдържана радост. А какво прави Бог? Той непрестанно те закриля, направлява те, за да избегнеш сполитащите те една след друга беди и нещастия. Затова казвам, че всичко, с което човек разполага, спокойствие и радост, благослови и лична безопасност, всъщност е под властта на Бог. Той насочва и решава съдбата на всеки отделен човек.